Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Грани. Също така не забравяйте, че днес от 16:00 съм наживо в Twitch. Линк към него ще може да откриете долу в описанието. А сега, да започваме. И така, след като се падна офисът, се паднах аз да бъда Грани. Ставай, бабо, стига си спала. Аз апдейтвах скоростта на героя, ама не и на бабата. Така че сега малко ще се повлача. Дали ще успея да избия всички? Нека видим. Така. Той момиче тръгна натам. Хи-хи-хи-хи-хи-хелло! Суити, ела тука. Ела. А така, тръгвайте всички натам. Тръгвайте. Бягайте с бясна скорост натам. Давайте. Топич. Там ли ще се опита да си... Са някой ще... Както си знаех. Хвана се в капана. Кръц, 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 кръц. Айде! Буркото момиче. Приключи играта бързо, бързо. Този приятел тук също ще приключи играта. Чакай, чакай. Айде, дабл кил! Защо не ми го зачете? Умрете, бе. Ей, приятел. Знаеш ли, че сам се хвана в капана? Ох, тази игра ще свърши много бързо. Айде бе, бабе! Хи-хи-хи, хеллоу! Чакай сега, че малко ми е трудно излизането. Много съм дебела. С нощ ядах много банички. Ох, заклещих се, помощ! Защо? Да хел... Ето така. Измъквам се! Боже мили, погледнете! Това е толкова гличаво място. Никога не се завирите тук. Създавате ми главоболия. Здравей. И... Уоу! Тялото ти се разпадна. Остана само един човек жив. Няма що. Рязко ми стана безинтересно. Пък и той май в туалетните. Някъде тука те чувам. Прето, да не си тук, бе. Боже мили. Вижте го само къде се заврял. Тук може ли да го убия? Добре, еми. Живите хора ми свършиха. Явно съм натрупал доста опит от педобеяра. Всеки момент играта ще свърши. И GG. Ето че отново ще бъдем в къщата на баба. Но този път аз няма да бъда баба. Какъв е този ключ? Playhouse. Окей, чакайте сега да се ориентирам. Ето го бабето. Отиваме директно към Playhouse-а. Ох, боже. Ох. Добре, че преминах през тях без проблем. Това тук ще го зарежем. Добре. Знам всички неща къде се намират. Така че... Трябва само да побързам. И да внимавам, естествено. Отваряме тук. Тази касетка. А! Разкари се. Надявам се хората ми да знаят какво правят. Уоу, това как го бутнах само с главата си. Така. Сега трябва да се кача до вторият етаж на къщата. Айде, падай бе. Много гадно се отваря тази къщичка. Нека бутна и това. Хайде бе. Махи се. Махи се. Ето така. Добре. Сега трябва да отида за златния ключ. Тото какво е бе? За първи път го забелязвам. Нещо не си виждам хората. И това не ми харесва. Да се надявам, че те отключват другата врата. Или поне да знаят какво правят. Трябваше ми отверка. Къде седеше отверката обаче? Този пич умрял. Какво е това? Special key? Чакай, това със само и се отваряше. Я да видим. Добре, за къде беше този special key? Окей. Това сега не го помня. Ще го оставя тук през това време.
ще взема динята. Нея поне знам какво да я направя. И да се надявам, че бабката няма да дойде. Добре, няма я. А пък през това време ще мисля за къде беше този специален ключ. Много ми е чудно къде са останалите и какво правят. Така, това е ключа за оръжието. Чукчето. О, браво, мен! Намерил си отверката. Супер. Отключи тук с нея и след това ми я дай да пробвам да отворя онова там. Така, пусни сега. Или ти знаеш какво правиш? Добре. Така, като гледам, знаеш какво правиш. Но искам и аз да свърша нещо. Моля ти се. Драго бейби. Дай ми отверката, бейби. Ние много бързо ще свършим. Ето сега, да, с отверката с отварящето и. Хайде, отвори го. Аз ще го взема, аз го взех, супер. Хи-хи-хи-хи. Така. Еми, ние мисля, че сме готови с тази врата, ако не се лъжа. Сега ще видим просто за колко кратко време успяхме да свършим всичко. То картата е лесна, макар и да пише, че не е толкова лесна. Режете това, след което трябва да кръснете това и GG. Вратата ви е отворена. Too easy. Затова ще се опитам да отворя и другата врата сега. Че тази карта ми стана... Оу, оу, хелло. Хелло, бабо. Хелло. Какво ме спрява, маса тъпа? Леле! Тази бабка тича много бързо. Добре. Отворих той. Отказа ли си от мен? Това какво е, не знам. Тук май са взели каквото имало за вземане. Имаше зъбни колела. Само че в тази стая не успях да вляза. Ууу, спешъл ключа май за тук или не знам. Ще се опитам да видя. То спиче заляза отверката там долу. Охо, клещите ще ми трябват и... бабата се предаде. До тук ще приключвам с днешният епизод, мисля, че стана доста успешен. Първо, избихме всички, второ, отворихме вратата във втората игра, игрането се предаде. Та нямаше как да стане по-добре, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи има долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!